Ще се спрем на няколко принципа, които трябва да спазваме като нови създания. За нашите размишления ще прочета от второто послание на апостол Павел към коринтяните от 14 стих, 5 глава, от 14 стих до края. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един не умрял за всичките, то те всички са умрели. И че той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. Затова ние от сега нататък не познаваме никого по плът, ако и да сме познали Христа по плът, пак сега вече така го не познаваме. Зато и, ако е някой в Христа, то е ново създание. Вещото премина. Ето всичко стана ново. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си, чрез Исус Христос и даде на нас да служим за примиряването. Сиреч, че Бог в Христа примиряваше света за себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията им. И че повери на нас посланието на примиряването. И тъй, от Христова страна сме посланици, като че Бог чрез нас умолява, молим ви, от Христова страна, примирете се с Бога, който за нас направи грешен оногова, който не е знал грех, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Амин. Баща наш небесен, благодарим ти за тази възможност, която ни даваш да се събираме, да общуваме помежду си, но най-вече да общуваме с Тебе, Господи Исусе, защото Ти ни казваш Словото, като са двама или трима, а ние сме повече от двама или трима, и Ти си винаги след тях. И ние Ти благодарим. И Ти се молим сега, Ти със Святия Дух да насочваш нашите размишления, да ни откриваш Словото си и онова, което научаваме от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Това молим в името на Христа. Амин. Зато и ако някой в Христа, то е ново създание, старото премина. Ето всичко стана ново. 17 стих. Старото премина. Ако е някой в Христос, то е ново създание. Старото, казва, премина. Кое е старото създание? Ние всичко го знаем. Живот, който живееме, предаден от нашите бащи и от нашите деди, живот в грях. Егоизъм, гледаме само за себе си, и не интересуват другите, но животът в грехът води към смърт. Много добре го е описал това старо естество същият апостол Павел в посланието към Тит. И там той говори в 3 глава, 3 стих следното. Защото и ние някога бяхме, той включва и себе си, и ние някога бяхме несмислени, непокорни, измамвани и поробени на разни страсти и удоволствия, и като живеехме в злоба и завист, бяхме омразни и се мразехме един друг. Това е старото естество. На някои места в Божието Слово се говори за плътското естество. Това не е телото. На няколко места само се утъждествяват, че плътта е телото на човекът, а винаги си има това старо естество, естеството на греха. И ако четем плътта желая противното духа, значи грехът желая противното на това, което иска Святия Дух. Но апостолът казва сега, но в Христос ние сме вече ново създание. Значи имаме нови
правила, които трябва да прилагаме в живота, или нови принципи, които ние трябва да спазваме. И кои са тези принципи? Имате всички Библии. Първият принцип ни го намираме в книгата Изход, 15 глава. Изход, 15 глава, това е народът Израел, излиза от Египет, пътува към Ханаан, но са вече в пустинята и нямат вода за пиене и всички се тревожат, бунтуват се. И ни чете дърното от 22 до 26 стих. Тогава Моисей дигна израеляните от Червеното море и излязоха към пустинята Сур. И като вървяха 3 дена в пустинята, не намериха вода. После дойдоха в Мера, но не можаха да пият от водата на Мера, защото беше горчива. Затова се нарече Мера, горчивост. Тогава людите роптаеха против Моисей, казвайки: що да пием? А той извика към Господа и Господ му показа дърво. И като го хвърли във водата, водата се ослади. Там им положи поведение и наредби, поведение, и там ги опита, като рече: ако прилежно слушаш гласа на Господа своя Бог и вършиш онова, което му е угодно, и слушаш заповедите му и пазиш всичките му повеления, то не ще ти нанеса ни една от болестите, които нанесох върху египтяните, защото аз съм Господ, който те изцелявам. 3 дена и няма вода да пием. Какво да пием? Водата е символ на живот. Където няма вода е пустиня. А където има вода, има живот, има растителност, има всичко. И тогава Христос, ако си спомнете, се разговаря с самарянката, описан случай в 4 глава на Евангелието от Йоан, и там той казва на самарянката, че може да й даде жива вода, да й даде живот. Ама живота горчи. Водата е символ на живота, ама начин живот, болести, незгоди, изпитания. Като ти да в болницата, като целият свят е болен. Ама то се е наистина така. Преди няколко дена по телевизията съобщиха, днеска го четох в един вестник, всеки 5 човек в България от депресия страда. Всеки 5 човек. Но това са около 1 милион. А може и повече. И като вземем тази статистика, не ще видим, че болести. И как да живеем? Та това живот ли е? И точно това чуваме, не че опакването. И тук людите викаме: какво да пием, бе? Водата горчи. Как да живеем в този живот? И той горчи. Низгоден. И какво каза Бог на Моисей? Вземи това дърво и го хвърли във водата. И водата стана сладка. Какво да хвърлим ние в нашия живот? Кое е това дърво, което трябва да сложим в живота? Кръстът на Господ Исус Христос. Това е дървото, което ние трябва да вложим в нашия живот. И той ще промени живота ни, ще стане сладък. И затова апостолът, като пише посланието към евреите в 12 глава, казва в началото: като гледаме на Исуса, не на нас, на Исуса. Исус на дървото, на кръста. Раснат за какво? За моите грехове, за твоите грехове. Той понесе тая горчилка на живота. Това следствие от греха той го понесе. За мен и за теб. Кръстът на Исуса трябва да бъде център в нашия живот. А като дойде някакви изпитания, Словото казва да ги приемем с радост. Ето апостол Яков пише, считай 1 глава, 2 стих.
посланието на апостола. Считайте го за голяма радост, брате мой, когато дойдат изпитания. А сега де? Па ни тогава се оплакваме, па се до нас идва това. Па ние нали уж вярваме? И се до нас идва това нещо. Апостолът казва, считайте го за голяма радост, брате мой, когато паднете в изпитание. Защо? Защото то докарва опитност. И затвърдява нашата надежда. Същото нещо им казва и апостол Павел. Той се оплакваше, че имал изпитание. Казва, Бог ми даде. Той го нарича в някои преводи тъмно, сатана, в други преводи казват кол. Какво е било точно, той не го описва, ама той не иска да го носи. И казва, 3 пъти се молиха, ама Бог казва, няма, но трябва да остане. И после вика, намирам, казва, именно радост, кога съм в немощи, кога съм слаб, тогава съм силен. Защо? Кръстът на Исуса, това е дървото. И когато ние гледаме на Исуса, на Голготският кръст, за какво той става? Но за моите грехове. И за твоите грехове. И той казва, ще имате радост. Моята радост ви дава. Той трябва да бъде в центъра на нашия живот. Ние слушаме за разни урагани, тайфуни. Знаете ли какво представлявате? Има център на тайфуна, на урагана, и около него става движение. Колкото е по-към края, толкова е по-голяма скоростта на вятъра. Ама в центъра е тишина. Няма облаци, няма нищо, слънцето грее. Тишина. И Христос е центърът на цялата вселена. И тук апостол казва, в Христа ние сме ново създание. Значи всичко това, което е навън от центъра, има бури, урагани, но ние сме в центъра. Ние сме в Христос. Това е в нашия живот, ама и ние сме в Него. И затова първото нещо, като трябва да вложим в нашия живот като принцип, винаги кръстът на Исуса пред нашите очи. Христос страда за мен. Той понесе всичко. И дава твоят мир, своята радост на мен. Ама ако гледам на Исуса. Ако се откъснем поглед от Исус, и ще почнем да виждаме какво става около нас. И ще искаме по някакъв начин да се уредим живота, да можем да избегнем обстоятелствата и ще почнем да се опакваме. Но ако гледаме на Исус, няма да се опакваме. Мисля, един хубав пример има за това, че ние трябва да гледаме на Бога, а не на обстоятелствата и това какво ние сме и какво е около нас. Имаме този пример семейството, бащата и майката на Йоан Кръстител. Описа много добре в първата глава на евангелист Лука. Захари, словото казва, бяха праведни. Стараеха да изпълняват всичко, но те нямаха дете. И цял живот се молят. Ама няма отговор. И веднъж Бог изпраща архангел Гавриил и казва, Захари, твоята молитва е чута. Значи няма молитва не чута от Бог. Твоята молитва е чута, ще имаш син. Ама как ще стане? А сега ли? Бог му казва, че ще имаш, а той вика, ама как ще стане тази работа? Ма цял живот се боли за него. Значи той гледа себе си, аз съм стар, жена не стара, какво ще стане това нещо? А Бог му казва, че ще има. Ама той не му вярва. Защото гледа на себе си, гледа около себе си, не гледа на Исус, не гледа на Бога. И затова апостол казва, като гледаме на Исуса, центърът на нашия живот, на нашия поглед трябва към Бога. Какво е Той? Какво върши Той? Аз съм в Него, ама Той командва цялата вселена. Той е царът, който ръководи абсолютно всичко. И аз съм в Него. И тогава какво ще се смя? Какво ще стане? И Той ще нареди всичко. И това е, което трябва да спазим. Първото нещо, първият принцип, първото правило в нашия живот, като нови създания,
погледът ми винаги към Господ Исус Христос. Разпът на кръста за моите грехове. И тогава живота ще се промени съвсем. Не виждаме точно това, казва апостол Павел. Тези временни страдания тук не заслужават да се сравняват с славата, която има да се открие на Божите чеда. Римляни 8 глава, 18 мисля, че беше. Не заслужават. Значи ние виждаме онова, което ще бъде в бъдещето. Ти си Божия чадо, ти си наследникът на цялата Вселена. Това е Божия наследство. Чрез Исус Христос. И затова основното в нашия живот, първото нещо е, трябва да спазваме Христос на Голготският кръст. Опасност за моите грехове. Това дърво, кръстът на Господ Исус Христос в живота. И тогава ще се промени виждането за нещата. Унови обстоятелства, които стават около нас, те са нищожни да се сравняват с онова, което има да стане с нас. Вторият принцип, който трябва да спазваме в нашия живот, го намерим в четвърта книга на 3-2 глава от 19-22 стих. Това е Святия Дух в нашия живот. И ние виждаме моментът, когато пророк Елисей се връща от реката Йордан, когато пророк Илия бива грабнат и той бива изпълнен с духът на Илия и се връща в Ерихон. И тук не четем следвато. 19 стих. Нататък. След това гражданите казаха на Елисей: виж, молим ти се, местоположението на този град е добро, както вижда господарят ни, но водата е лоша и земята безплодна. А той рече: донесете ми ново блюдо и турете в него сол. И донесоха му. Тогава той влезе при извър водата, да хвърли солта в него, като рече: така казва Господ. И сири в тая вода, не ще има вече ни смърт, ни безплодие. Така водата бъде изстрена, както и до днес, според словото, което Елисей говори. Местоположението много хубаво. Ама няма вода. Водата горчи, лоше и няма плодородие. Но ние тук виждаме, че не става въпрос за материални неща. Никой не строи селище, като няма вода и къде не е хубава. Така ли е? Така е. Но там нямаше вода, нямаше плодородие. Виждали ли сте някое дърво, което цъфти, връзва, ама не взема, изпада всичко. Няма плод. И тук точно това казвате. Вода, земята е добра, но не можем да наберем нищо. Няма плод. И тогава какво става? Душни християни, мъченици, трудници, прави нещо, нищо не става. Нищо не става от нас. Нищо няма. Няма никакъв резултат. Водата не е добра. Земята ява, не ражда нищо. А Христос казва на своите ученици в Евангелието от Йоан 15 глава 16 стих: да изедете, да давате плод. А сега как ще стане? Да давате плод. Ново създание в Христа Исуса. Какво каза Елисей? Донесете ми ново блюдо. Не казва старо. Ново блюдо. И в него сол. Новото създание трябва да бъде изпълнено. Солта е символ на Святия Дух. В новото създание трябва да бъде Святия Дух. Той ще дава плода. Не ние. Святия Дух. И точно това
е, което трябва да искаме от Бога. То да ни изпълни със Святия Дух. Христос говори на учениците и на тези слушатели, также прочута негова планинска проповед, казва: вие сте султан на земята. В книгата Левит, 2 глава, когато се принася хлебен принос, благодарствено, и каза: да има сол. Без сол да няма. Сол на завета. Духът е този, който дава плодът. Без Святия Дух нашия живот ще бъде безплоден. Няма да има плод. Затова пророкът каза: ново блюдо, сложете в него сол. Ставаме нови създания, но трябва да бъдем изпълнени със Святия Дух. А за да бъдем изпълнени, трябва да го търсим, да го искаме. Една притча Христос говори за трябва постоянно да се молим. Преди това говори за приятел, който отива при друг приятел, а преди това и ни дава тази Господня молитва. И затова се обръща към апостолите и тези, които го слушат, и казва: кой от вас, ако силно поиска хляб и ще му даде камък, или ако му поиска риба, ще му даде змия? И след това заключава: и така, вие, които сте зли, знаете да давате добри неща на чедата си, колко повече вашия Отец ще даде Святия Дух. На кои? На тези, които искат. Евангелието от Лука, 11 глава. На тези, които искат. Значи ние трябва да искаме да бъдем изпълнени със Святия Дух. И точно това съветва апостол Павел Ефесяните: изпълвайте се със Святия Дух, за да можем да даваме плод. И ние четем, апостолът описва този плод, като някои люди говорят за плодове, но словото не казва плодове. Посланието към Галатяните, 5 глава, 22 стих, апостолът казва: а плодът на духа. Не казва плодовете на духа, а плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, верност, кротост, седелгоздание. Плодът на духа. Не плодовете. Плодът на духа. Защо? Новият живот дава това нещо, което Святия Дух върши. Друго не може. Новият живот е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, верност, кротост, седелгоздание. 9. Да вземем една ябълка сега. Една ябълка. Какво има? Големина, форма и цвят. Така ли е? Големина, форма и цвят. Обвивка, среда, семе. И после сладост, аромат и вкус. И всичко става. Но всичко е ябълката, но в нея е всичко това. Новият живот, в него трябва да има любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, верност, кротост, седелгоздание. Това е новият живот. Резултат обаче на Святия Дух. Той дава този плод. Значи вторият принцип на нашия живот трябва да бъде Святия Дух в нас, който да действа. А за да бъде Святия Дух в нас, ние трябва да го искаме от Бога. И Той ще ни го даде. И за това изпълване със Святия Дух. Това е вторият принцип, който трябва да спазваме в нашия живот. Това да прилагаме. Третият принцип ние го намерим в книгата на Исус Навин. 1 глава, от 1 до 5 стих. Бог говори на Исус Навин, след като Мойсей бива прибран, и четем: подир смъртта на Господният раб Мойсей, Господ говори на Исус Навин, син Мойсеевия слуга, казвайки: слугата ми Мойсей умря. Сега проче, стани тъмнини през този Йордан, ти и всички ти люди в земята, която аз давам на тях, на израните. Всяко място, на което стъпи стъпалото на носете ви, давам ви го, според както казах на Мойсей. От пустинята и този Ливан до голямата река, реката Ефрат. Цялата земя на хайтейците и до голямото море към захождането на слънцето ще бъдат пределите ви.
Никой не ще може да устои против тебе. През всички дни на живота ти, както бях с Мойсей, така ще бъде и с тебе. Няма да отстъпи от тебе, нито ще те оставя. Добре, какво става? Исус Навин му се заповядва да води народа. Как ще стане? И някой питаме Исус Навин, къде тръгва? Той каза да вървя. И как ще стане? Каза, че ще бъде с мене. Аз ще бъда с тебе, няма да те оставя. Значи Исус Навин се довери на Бога, че Той ще бъде с него и няма да го остави. Това, което трябва да правим и ние. Пълно доверие на Бога. Той е с нас. Няма да ни остави. Защото обещава. Искам да запомните последния стих. Това е последното изречение фактически на Евангелието от Матей. Аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Той го казал. Значи ще бъде с нас. Преди години, да трябваше да пътувам. Нека бях се моля, Господи, бъди с мене. И отговорът на какво беше? Кога не съм бил с тебе? Защо? Защото аз се съмнявам в думите му. Аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Значи той е с мен. Той го казал. И точно това ще каже Исус Навин. Той каза. Добре. И той заповяда. Ние четем и 10 стих. Пригответе се, казва, след 3 дни тръгваме. И тръгва. Минават Ридон, стигат до Ерихон. Голям укрепен град. Някои археолози сега, като разкопават, казват, че са били 2 стени. Височината 8 метра, между стените пълно вода в ров, но отгоре можело да минава цяла колесница с коне. Да минава. И той гледа, как ще стане това нещо? Го казва да вървим, но как ще стане? И сутринта го гледа. И какво среща? Един човек, въоръжен, с изваден меч. И той го пита, ти откъде си? От нас ли си или от противниците? Но пък е неутрален в тези неща. Не, казва, аз съм началник на воинствата Господни. Какво каза? Върви! Ама проблема е мой. Аз казвам да вървиш и аз съм началникът на воинствата Господни. Той е преди него. Началник на воинствата Господни е там, защото Бог е казал да върви. Пълно доверие в Исуса. Пълно доверие на Бога. Да се доверим. Има една книга, преди години беше внесена в България от Освалд Смит, страната, която най-много обичам. И там той дава един голям жонглер, Болдинг. Това е действието е в началото на 20 век. Той заявява, че ще премине над Ниагарския водопад по въже. И това е сензация. Народ от един бряг е Канада, от други бряг Щатите, бълват автобуси, леки коли, влакове. Народ да се види сензация. Минава се над Ниагарския водопад. Отвъд въжето. Тя е с 3 кола от едната края. Кола, който е забит за въжето, след това право срещу него една оптежка и 2 отстрани. Аз съм опъл. Като войник на един такъв жонглер. И Болдинг взима бамбукова път, 8 метра дълъг, и преминава от един край до другия. Аплодисменти. Но той прави предизвикателство. Кой от това ще се съгласи да го пренеса по въжето? Виждат, че той преминава. И поема ангажимент да пренесе някой. Но всички се дъпат. Не забудат. Да си рискуват живота. Добре, но нека директор, който е бил на цирков артист, директор на цирка Конкорд, се съгласява. И той го взима на раменете си. Взима един прът 12 метра вече дълъг.
И върви полека, полека, но накрая, преди да стигнат брегът около 50 на метра, един достойник отрязва една топчешка. Въдето почва да се лее. И той се обръща към директора по окото и каза: няма да правиш нищо. Ти си част от мен. Ако аз се наклоня наляво, и ти се наклоняваш наляво. Ако аз се наклоня надясно, и ти се наклоняваш надясно. Ти няма да правиш нищо. Ти си част от мен. Как ми вика, не знам, но изблизаме. Стигна края. Аз съм в Христос, ти си в Христос. Ти няма да правиш нищо. Той те прави всичко. Ти си част от него. Това, което каза Христос. Без мене нищо не може да направите. Затова не се опитате вие да правите нещо. Няма да стане. Преди години една сестра, Луиза вече, царство и небесно, дойде една събота и каза: нищо не става. Викам: какво става? Какво искате да става? Дъщерята не вярва, мъжа не вярва, може се и те не вярват. Нищо не става. И викам: ти мислиш да ги направиш вярващи? Да, викам: не ще се моля за това. И нищо не става. И ти, викам, не можеш да ги направиш. Ти да не мислиш, че като се молиш и поради това, че ти се молиш, Господ ще отговори и ще каже: благодарение, че аз се молих, те повярваха. Господ не действа така. Ти ще се молиш Господ да ги благослови с покаяние. А как ще подейства той не го работа. Но ти не можеш да направиш нищо. Ние често се заказваме на хората: ще му дам да разбереш, ще го оправя. Нито можеш да го дадеш да разбере, нито можеш да го оправиш. Защо? Ама не си го създават, не може да промени сърцето на човека. Господ го промени. Какво трябва да прави? Ама да се молим Господ да го промени. Повече нищо. Той прави. И така Христос казва: ти няма да правиш нищо. Аз съм този, който ще върши всичко. Вие всички сте били деца, някои имат и възрастни между нас, деца имат. Като се скъсат обувките, какво правиш? Докладно е само проблем, това е нищо. Обувките се скъсат. После родителите имат грижата. И точно това, което Бог иска. Той има грижата за човека, ние трябва да докладваме на проблема. Да му покажем: това не трябва, така трябва да стане. Но не да се мъчим да го оправим. Докато се мъчим ние да оправим, той не прави нищо. Трябва да капитулираме пред него, да кажем: не може, не става. Но аз вярвам, че ти можеш да го направиш. И тогава той почва да действа. И така, третият принцип: пълно доверие в Христа. Пълно доверие. Той ще направи всичко. Обещал е. Има тази песен в нашите песняки, в стари наречени свещени песни, първото издание, и там казва: като обещал е, ще изпълни. Изблизите да потомнят, обещанията стоят. Той обещал, ще го изпълни. И това е, което Бог казва. Той ще върши всичко. Но ние трябва да му се доверим. И накрая, още един принцип. Намира се в книгата Левит, 11 глава, 3 стих. Бог дава чрез Мойсей да различават израелите, кое животно е чисто и кое животно е нечисто. И дадат само тези чисти животни. И тези животни, чистите животни имат два признака, по които да се познават. И там четем, че животното, чистото животно, има раздвоено копито и преживе. Зайца преживе, обаче няма раздвоено копито, нечисто. Свинята има да раздвоено копито, ама не преживе, нечисто животно. Но тук въпросът не се отнася само за животните. Много материални неща, които Бог използва в Словото, имат и духовно значение. Аз ще придам само няколко примера, за да се уверим това. Апостол Павел говори в посланието към коринтяните за това, че проповедниците на благовестието се хранят от благовестието. И после казва: и в закона пише така. А какво пише? Казва: да не обвързваш устата на вола, когато върши. И след това казва: за воловете ли се грижи Бог? Тук не е ли като партия за нас? Ето го духовната същност.
И така материални неща имат духовно значение. Не виждаме друго какво. Кръвта, която ние имаме, тя е символ на живот. Тя символизира живота. И в същата книга Левит, 11 глава, 17 стих казва: кръвта по силата на живота, който в нея служи за умилостивение. И затова кръвта на Господ Исус Христос е умилостивение за нашите грехове. Тя е видим израз на живота. Но животът е от Бога. От Него е животът. Предава живота. И така сега, тук какво става? Първият принцип е предмете преживе. Когато четем Божието Слово, ние се храним. Но като почнем да размишляваме върху Словото му, почваме да преживеме. Ето го първият принцип. Четене и размишляване върху Божието Слово. А второто, казва разбрано купито. Отделяй живота си от света. Ама хората правят така. Може да правят каквото искат, то си техна работа. Ние нямаме нищо общо със света. Господ иска да се отделим от този свят. А точно това пък ние не искаме. Не искаме да не се различаваме от него. И как нека така? И точно тук е принципът. Господ иска да се различаваме, а ние не искаме да се различаваме. Той иска да се различаваме. Нямаме нищо общо със светът. Светът може да прави всичко, но ние не можем да правим нещата. И тук идваме на нещо, което се среща с нашия живот. Невярващият знае много добре какво може и какво не може да прави вярващият. И когато вярващият направи нещо, което е нередно, той пръв се възмущава. Казва: как може така, бе, той нали е вярващ? Ама той може да лъже, да безобразничи. Ама тия по телефона ти лъжне. Казва: той вярващ, може и това нещо да прави. Това Господ иска да се различава. Различава. И затова, когато Мойсей дава нареждане за насаждане на лозе, заповяда, за да може израелените да се научат да правят разлика, да се различават нещата. Когато съдиш лозе, казва, няма да смесваш сортовете. Или ще бъде лозето само с бяло грозде, или с черно грозде. Но не смесено. Да прави разлика. Има разлика. А същото казва и на жените. Като плетеш плетка, няма да смесваш лена и вълна. Или ще плетеш само лен, или ще плетеш само вълна. Но не смесено. За да се научи да прави разлика. Господ иска да се различаваме в този свят от този свят. Защото ние сме люди, които Господ е приведил със своята кръв. И ни отделя да свидетелстваме за това, което Той е направил. И така, първият принцип, който трябва да спазваме в нашия живот като нови създания в Христа Исуса, Христос, центъра на нашия живот. Кръстът винаги пред нас. Има една песен от Садусо Дарсинг: кръстът пред мене, светът е зад мене. Кръстът е пред мене само. И никой казва назад. Кръстът пред мен, светът зад мен. Кръстът пред мен, светът зад мен. Никога назад. Христос, центъра на нашия живот. Вторият принцип, новото влияние, новия живот. Светия Дух. Той да ни лекува. Третият принцип е пълно доверие в Господ Исус Христос. И накрая, нямаме нищо общо с този свят. Различавайте се, отделите се от света. Светът може да прави всички неща, но ние може да вършим само това, което Бог не казва. Бог да ни благослови. Достанахме да се благодарите за Словото, което си ни дал. За истините, които ти ни разкриват чрез Словото си. И ти се моля, че благи да ни изпълниш със Святия Дух. Да ни ръководиш през всичко един на нашия живот. Това, което вършим в нашия живот, да бъде по Твоята воля. А молите се да ни простиш всичко това, което ние сме вършили, е било противно на Твоята воля. Да го заречиш. Ние вярваме, че Твоят възлюбен Син умря на Голготския кръст за нашите грехове, за нашите престъпления, че Той проля кръвта си заради нас, за да ни излечеш от тинята на греха и да не поставиш в Твоето царство изва. Ние ти се молим, чрез тази пролета кръв на Твоя възлюбен Син, да изчисти сърцата ни, да бъдем мислил нови сърца, нови създания и да ни изпълниш със Святия Дух,
и да ни ръководиш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да следваме Господ Исус Христос и да вършим Твоята воля за прослава на Твоята име.